Парите, парите. Готово си. Браво, си. Не, те не ги взимай. Ай би кончето. Ето. Тези ми взимам. Не, първо кончето ви. Няма, Вил. Умря. Умря, взимай парите. Смишка. Готово, си, дай. Айде, мачкай тук коници, търси коници. Ето. Ето ли конеци? Ето ма. Тези си. Ето ли. И още едно там. Не, виж печка. Държай още малко по нея. Тази обичате я! Браво! Събирай парите! Парите събирай! Защото ще падне температурата, вечерта няма малко да държи топло. Не си паднала, върни се на обратно. На тази игра това е хубавото, че не може да паднеш. Виж, остава си парите на земята. Гледай, 2 купчинки с пари има. Умра. Няма. Има пари, къде са, не ги виждаш на земята. Ева къде са. Така. Чакай да ти натисна да ги виждаш. Виж. Оп, виж е там на 6. Добре. Уби. Да, уби всички. Кое си уби? О, да.